Вот сейчас. Уроците с Макс Коблински са наистина разкошни. Човек може да си повярва, обяснява толкова просто и леко, че смяташ, че можеш всичко да направиш, а под неговото наблюдение наистина успяваш да нарисуваш неща, които не си си мечтал. Бих препоръчала уроците и мастер класовете на всеки един, който иска да повярва в себе си и иска да се занимава с рисуване.